Мамо, очилата ми са много мръсни! Ще ги забършиш ли малко, а? Добре, няма проблем, дай ги. На, вземи! О, паланка. Готово си, не забърса ги, ето. Още са мръсни, бе! Къде? Тука. Ио, гадост. Ето, вече са чисти. Още са мръсни. Не е възможно, как изчисти ги? Изчистила си ги, ама друг път. Гледай! Гледай! Мръсно! Нищо не си изчистила, ама за нищо не ставаш. Чисти! Ще ги изчистай са. Сине, сега как са очилата? По-добре ли са? Да, по-добре са, аз си хода, мама. Мамо, поднасям ти мерси. Не искам бомбони мерси, благодаря. Поднасям ти мерси. Вземи. Не искам благодаря, стига си повтарял едно и също нещо. Поднасям ти мерси. Това, дето го повтаряш, не е ли от една реклама по телевизията? Поднасям ти мерси. Спри, да повтаряш едно и също, надуми главата, бе. Поднасям ти мерси. Проклети реклами, престани. Поднасям ти мерси. Моля те, с цялото сърце и душата умолявам. Спри с тая реклама. Моля те, заради майка си. Моля те. Добре. О, най-накрая тишина без тия тъпи реклами. Пералнята живее по-дълго с кългон. Мамо, трябва да ти кажа нещо. Слушам те. Ако си на изоставен остров и имаш право на едно от тези две неща, кое ще избереш? Безброй много вода. Или колкото искаш милиони, хиляди пари. Това е елементарно, естествено, че ще избера водата. А ти нямаш грама кълма. Защо ми говориш така? Защото трябва да избереш парите, ма. Ти си куха. С пари можеш да си купиш колкото искаш вода, ма. Така ли? Да, така. Абе, май трябваше да избера водата. Тук дали има наблизо някъде магазин? Маме, имам двойка по математика. Наказан си цял месец без телефон и компютър. Тати знае ли за съседа в леглото ти? Това за наказанието само се базиках, синка. Мамо, мечо го боли коремчето, какво да правиме? Не знам, не ме занимай с глупости, остави ме да спа. Чувам му пупичката, мамо, много го боли коремчето! Бързо, мамо, бързо! Аре, мук ти, бе, моля ти се, и утре съм на работа, остави ме да спа. О, не, мисля, че на 2 капки живот не му остава много време, мамо. Моля те да го закараме някъде на болничка, бе, нещо. Да го прегледа някой доктор, моля те. Загаси ми лампата и ме остави, бе, да спа, бе, ненормалник. Мамо, мечо е към края си, бе. Вижда светлината вече, бе. Искаш ли да играш на компютъра? Да. А мечо? Семията, компютър! Мамо, моля те да спа при тебе, страх ме, маме. Не, по-добре не. Моля те, маме, от сърце и душа те моля. Не, бе, казах не. Кое не разбираш? Моля те, мамо, аз съм твоя син, бе, човек, моля те. Казах не може. Страх ме, мамо, страх ме. Моля те. Няма отърване от този човек. Добре, може. Айде. Благодаря ти, мамо, идвам да спа. Лека нощ. Само да си издал някакъв звук. Утре съм на работа, искам да се наспа. Чули? Бащавам ти, маме, ще си мълча. Млъкни, много хъркаш. Млъкни! Господи, съжалявам, обаче е време да спреме това хъркане, този досаден шум с тази възглавница. Мамо, на един съученик му купиха новия iPhone 15, искам и аз. Аз исках на времето да избягам с Спешъл на Малдивите и да правим безразратен секс и да пием много алкохол, но ето ме тук с тебе и баща ти, така че съжалявам. Мамо! Я не ми викай, бе! Аз не ти викам, ти ми викаш! Викам ти, защото ти ми викаш! Тогава да спреме да си викаме! Да броиме до 3! 1, 2, 3, така по-добре ли? Прецаках те! Така ли? Наказан си 3 седмици без компютър. Хайде да видим сега колко ще викаш. Мамка му. Илюзия си ти, илюзия е любовта сега. Мамо! Сега нека живеем за мига. Илюзия си ти. Мамо! Илюзия е любовта сега нека. Мамо! Какво бе? Какво се разкрещял?
Опитвам се да уча, може ли да спреш с тази проклета песен? Добре бе. Най-накрая. Всички сме на Сен-Тропе, а други на Малдивите. О, не мога, не издържам, отивам за ножа. Каза ли нещо?